От колко време работиш за True Drivers? Работя. Вече ме взехте ли? Добър вечер от True Drivers. В момента се намираме на Перущица Хилс. Чакаме поредната сватба да свърши, за да извозим гостите. От колко време работите за True Drivers? От 3 години и малко. Какво ви харесва най-много в това да работите за True Drivers? Сватбите и сега чакам танцорките да карам към Пловдив. Добър вечер, как се казвате? Казвам се Ларда и това са добрите танцорки от Ларда Ориент. Как ви се струва тази вечершната филхармония? Повече от превъзходно. Как да го кажеш това? Ами в България штракат така. В арабския свят штракат така. А как штрака банкомата, искам да чуя? Как е настроението тази вечер? Супер, чакам болката му до женица. Коя е най-странната ситуация, в която си попадал докато работиш в True Drivers? Първата брачна нощ почна преди ходева, докато ги карах.